труден матч на, както всички знаете, нашия труден терен. Общо взето мисля, че добре ги бяхме разузнали, особено първото по време се държахме доста добре, ние им позволихме през целия матч да има чисто голово положение, макар че трябва да се признае, че в средата на второто определено започнаха да ни надиграват ЦСКА. И така, героя на деня Дончо Атанасов в един много подходящ момент за нас кара този победен гол. Ще ли ги излъгате така? Неподобно ми се разпълнени. Вижте, матча, вие видяхте, матча беше на надлъгване. Общо взето, който беше вкара гол, мисля, че той ще да победи. Радвам се, че сме ние. Пазделев каза, че теренът няма да се убил по-хубаво от този. Съгласен съм с Пазделев. Какво друго да ви кажа? Смисъл, ако си мислите, че на мен ми е много хубаво да играя, но се лъжите. Смисъл, говори се, че едва ли не ние сме искали за такъв терен, напротив, на нас ни удоволствие, бяхме на лагер в Турция, наистина започвахме да изпитваме удоволствие от футбол, защото тук това не може да се получи. Но ние нямаме вина в случая, не знам нас по какъв начин, кой и защо ни упреква. Предстои още един мач с ЦСКА за Купата.